Радвам се, мили брати и сестри, че с Неговата помощ, с Неговата благодат сме отново заедно в Храма Божий. С една единствена цел. Днес да сме готови за небето. Ако някой идва с друга цел, той трябва да се покае, че идва само по навик или идва само да види някого. Единствената ни цел всеки ден е как да бъда готов за вечността. Сигурен ли си, че следващата неделя ще бъдеш тука? Обаче има друга сигурност. Коя е тя? Че Бог ни е приготвил вечна слава. Обаче ние трябва да сме готови за това. Тази сутрин ще говорим за реалността на вечността. Реалност за вечността. Обаче аз ще сложа една дума преди реалността на вечността. Защото никой от вас не е бил във вечността и никой не може да каже, аз знае какво представлява. Това не е възможно за човешкият ум, защото ние живееме в ограничено време. А вечността е безкрайност. Безкрайност. И тя не може да бъде реалност за нас, ако нещо друго не е реалност за нас. Исус е реалността на вечността. И затова, когато Бог ни приканва, Той най-напред иска да ни запознае със Своя Син, който ни донася вечния живот в сърцата. Така че, когато мислим тази сутрин за това, че сме деца на Бога, нека да знаем, че първото нещо, което Исус каза е, Бог ми заповяда да ви дам вечен живот. Това е Неговата цел. Затова Той умря на кръста, за да премахне греха, тъй като Той е пречката за вечната слава Божия. И така, мили брати и сестри, първото нещо, което говорим за вечността е, ти си вечен. Ако ти не се виждаш като вечен човек, ти не можеш да мислиш за вечността. Ти си представяш живота до гроба. Повече не можеш да си представиш. Ако някой иска със умът си да разбере реалността на вечността, може да се разходи до гробища. И да види, че това е реалност. Защото никой от нас не мисли, че ще умира. Никой не мисли. Един от въпросите, които Словото Божие ни задава е, спасен ли си? И то спасен ли си днес? Познаваш ли така Исуса, чието второ име е Спасител? Той да ти е спасил от ада. Той да ти е спасил от греховете ти. Той да ти е спасил от вечната ужас, за която Исус казва, там където е плач и скърцане с зъби, където червият ни умира и огънят ни угаса. Ако ти си вечен в Божиите очи, това означава, че ти трябва да мислиш къде ще прекарваш вечността. Не мисли за гробища. Въобще не ти минава през ума това нещо.
мига, в който сърцето ти спре, ти няма да имаш време да мислиш за гробища. Те не ти трябват. Теб ти трябва Исус и то живият Исус, който всеки ден ти доказва вечността. Защото Той е вечен Бог и ние сме вечни Негови деца. Причината, поради която ние идваме редовно на църква, или четем, или се молиме, една единствена причина. Готови ли сме днес да влезем в небето? Ако ти и аз не сме готови, не знам за друго защо живеем. Ако ти нямаш тази цел да живееш, всеки момент да бъдеш жив с Христа, защото Той е реалността на вечността, няма друг. Исус е този, който ни доведе до себе си, за да познаем, че реалността или вечността не е място. Аз ви моля сериозно да помислите. Вечността не е място. Някои от вас си вярват, че ще отидат на небето. Ти с вяра не можеш да отидеш на небето, ако Исус не живее в сърцето ти. Има толкова много религиозни хора, които повече вярват от нас. Обаче те не могат да влезат в небето. Защото Исус е небето. Исус е всичко, което можем да имаме и което Той ни дава, за да бъдем сигури за вечността. Кажете ми, има ли някой и най-добрият пастир не може да ти каже, ти си готов за небето? Никой не може, освен Исус вътре в тебе. И затова твоята задача и моята задача е как всеки момент да знаем, че Христос живее в нас, за да бъдем заедно с Него през вечността. Не знае как си представите отиването горе в небето. Не знае. Всеки си мисли различно. Обаче първото нещо, което трябва да си мислим е ако живеем с Христа, в първи момент, в който ние влизаме в небето, ще стане едно нещо, което е записано във 2 Коринтиянам 5 глава 10 стих. А именно, защото всички трябва, не може би, всички трябва да застанем открити. Това означава, че никой не може да скрие себе си какво е. Да застанем открити пред Христовото съдилище. Не просто така, Исусе, ти си толкова благ, ти си много добър, ти знаеш, че аз хорех на църква. Така, вземи ма. Там намери едно местенце в края на рая. Няма такова нещо. Всички трябва открити да застанем пред Христовото съдилище, за да получи всеки според каквото е правил в тялото. Било добро или зло. Представете си, Исус сега е Спасител. Исус умря на кръста заради нас. Исус ни направи своя годиница. Исус ходи с нас. Исус иска да живее в нас. Той е все и во все за нас и се старае всеки ден да ни направи подобни на себе си. Йоан казва, всеки, който има тая надежда на Него за вечния живот,
защото надеждата няма друга цел и няма друго място. Който има тая надежда на него, че ще го види както е, той очиства себе си, както Христос е чист. Когато ние говорим за реалност на вечността, само Исус може да изпълни и продължава да търси сърца, в които да се преобразява, за да ни приготви за този ден, за който говорим, че до днес аз съм вашият учител, но утре аз ще бъда ваш съдия и аз съм ви разработил всички въпроси. Мисля, че няма никой от вас, който да не е бил ученик, който да не се е говорил, не се е готвил за някакъв изпит и учителът да не се е старал да му покаже всичките тайни, с които да бъде успешен на изпита. Защото това за него е гордост, че е научил учениците си за всичко. Там няма да ни подсказва той. Ние не можем да му кажем: Исус е ти на нашите улици си проповядвал. И аз бях в най-хубавата църква. Имах най-добрия пастир. Там няма подсказвания. Христовото съдилище, той, който ни обича, един ден ще ни съди, след като не сме го послушали. И няма да има такова: хайде, ти си от моята църква, хайде, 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 заминавай там някъде, намери си едно място в небето. Не. Всеки според каквото е правил. Било добро или зло. Ако ние, мили братя и сестри, прочетем Словото Божие, тоя съд е нещо, което апостол Павел казва: не съдете нищо преждевременно, защото Господ един ден ще съди тайните намерения на сърцата. Така че нищо, което не е излязло от устата ти, на пръв поглед няма да бъдем съдени. Напротив, ние ще бъдем съдени за всичко, на което сме позволили да живее в умът ни. Защото това е святост. В светостта няма разлика между думи и дела и мисли. Бог е свят в сърцето си и в мислите си и Той желая ние да бъдем святи, така щото един ден, когато се явим пред Него, да няма цялото небе да чува нашите мисли. Можете да си представите, мили братя и сестри? Какъв срам е цялото небе да чуя ти какво си мислил, макар че си бил на първата скамейка. Макар че си идва редовно на църква. Макар. Това е Христовото съдилище. И той не иска нито един да бъде посрамен. И затова казва: чадо мое, аз съм твоята реалност за вечността. Без мен ти не можеш да се приготвиш. Ако ти ме чувстваш реално, ти имаш вечността реално. Ако ти нямаш мене, квито и усилие да правиш на тая земя, каквото и да правиш, ако аз не живея в сърцето ти, всичко останало е религия. Всичко останало е залагалка, че аз правя нещо. Аз правя нещо. Какво правиш? Вънкашни дела, които са необходими, но недостатъчни. Защото Исус не е на първо място в сърцето ни. Спомнете си каква е дефиницията за вечния живот. И то не е казано от мене или от някой друг, а от самия Исус. Исус каза в 17 глава на Евангелието на Йоанна, 3 стих:
А това е вечен живот. Няма дела. Делата ще си следват. Ако Исус живее в тебе, ти не можеш да вършиш зли дела. Ти ще вършиш само добро. А това е вечен живот. Да познае тебе единният и истинен Бог и Исуса Христа, когото ти си пратил. А може ли да има познаване без срещи? И според думите на Йоан, в първото си послание, първата глава, той там характеризира живота на вярващия. Какво е то? А пък нашето общение е с Отца и с Неговия Син Исус Христос. И тук въпросът стои. Ти имаш ли понятие? Извинявайте, че използвам тази дума. Понятие. Защото много от вярващите не знаят какво значи общение с Бога Отца и с Исуса Христа. Много от вярващите само в умът си знаят, че съществува Бог Отец и Бог Син и Бог Святи Дух. Защо не са се срещали? Защото не са си направили режим на всекидневна среща с Бога. Ако ти нямаш определено време да познаваш Бог Отец и Бог Син и Бог Святи Дух, никога нищо няма да стане от тебе. Оставаш си един мъртъв, мъртъв и мъртъв християнин. Защото първото познаване на Бога е Неговата любов. А ти не можеш да познаеш Неговата любов, ако не си чел и не продължаваш да четеш величието на Божията любов, изявена в 53-та глава на Исаия. Ти не можеш да говориш за Бога, нито за Исуса Христа, ако не преживееш срещата си с Бог Отец и Бог Син под кръста. Ако ти не си плакал под кръста, ако ти не си получил реално прощение на греховете, Исус не може да влезе в тебе. Къде е проблемът? Вярване с ума, че Бог прощава на всички. И това е истина. Обаче отишъл ли си сериозно с една единствена цел под кръста? Няма да излезе от там, докато ти не ми простиш греховете. Няма да излезе от там. Иначе ти не си мой спасител. Защо аз ще вярвам, че има спасител, без да получа прощение на греховете си? Това е безумие. Това е лъжа. Това е лъжа от страна на дявола, че щом ходя на църква и се старая да правя нещо добре. Но ако ти не си отишъл под кръста, за да получиш това, което Бог каза много, много, много преди това с пророците си, че аз ще хвърля вашите грехове в морските дълбочини и както изтокът е далеч от запада, така аз ще отдалеча от вас греховете ви и никога няма да ги помня вече. Ако ти не си стоял под кръста, ти не можеш да преживееш това, че Бог е хвърлил греховете ти. И че ти имаш пълната увереност, че няма нито един грях, за който да отговаряш днес. Че си готов за небето, защото Исус е принесъл себе си жертва и ти си стоял под кръста, докато получиш. Не си повтарял: Господи, прости ми, и си се тръгвал. Не. Плач и вик към Бога. Не забравяйте,
Стария завет, всеки, който търсеше Бога, събличеше дрехите си. Слагаше си едно конопено вретище. От коноп изпредено. Сядаше в пръста или в пепелта и поръсваше главата си с пепел и викаше: горко ми, горко ми, горко ми. Ние физически това не го правим. Обаче можем да го направим духовно. Как? Определи си време и място, където да се смириш пред Господа и да кажеш: няма смисъл да живее, да ходя на църква и да се мъча, да правя добрини, ако не съм сигурен, че днес греховете ми са простени. Няма друг смисъл, мили брати и сестри. Да си готов за небето, това означава така да си стоял под кръста, докато получиш радостта на спасението. Докато получиш Исус да заживее в сърцето ти. Докато си сигурен, че ставаш от колене, готов да влезеш във вечността. Исус влиза, затова вечността влиза в тебе. Затова ти си готов, защото вечният живот не започва от гроба. Вечният живот започва от кръста на Христа. Тогава, когато ти си отишъл под кръста и си викал към Бога за милост, и Бог е видял, че ти го търсиш с цялото си сърце и с всичката си душа, и тогава Той ти прощава. Ако ти кажеш: аз без тебе не мога да живея и няма да си отида изпод кръста, докато не получа това, за което ти си умрял. Когато ти не получаваш и не търсиш прошка на греховете си, ти омаловажаваш цялото идване на Исуса на земята. Той те чака на кръста, ти си казваш: ми аз и вярвам. Той казва: добре, вярваш, а защо не ме чакаш да ти дам това, което съм обещал? Защо си мислиш, че си праведен? Защо си мислиш, че не трябва да чакаш, докато аз ти простя? Словото Божие говори за реалност на прошката, не говори за вяра в прошката. Реалност на прошката. Вземане на греховете ни реално. Той е, това първото известие в Новия Завет на ангела, Той е, който ще спаси людите си от греховете им. И тук въпросът е: ти викал ли си към Бога, към Исуса Христа, за да ти бъде спасител, да те избави от всеки грях и ти да бъдеш най-щастливия човек на земята? Ако ние прочетем в посланието към Ефесяните, 2 глава, 6 стих, ние четем тези думи: и като ни се възкреси, сложи ни да седим в небесни места в Христа Исуса. Къде става това съвъзкресяване? След като ти си отишъл под кръста, Исус ти казва: не само с устата си изповядай, но разпни се, ти сам разпни стария човек, намрази го, отврати се от него, искай да ти дам ново сърце. И когато това стане с цялото ти сърце и ти си умрял за греха, съгласно 6 глава на Римляните, където си вкусил същата смърт за греха, каквато Исус вкусва, и тогава чак Бог ни се възкресява с Христа, защото Исус е умрял за греха и аз съм умрял за греха. И аз не искам да имам никаква работа с греха. И тогава
Той ни сложи да седим в небесни места в Христа Исуса. Това е първото вкусване на вечността. На реалната вечност на блаженството с Бога. Бог Отец заедно с Христа ни завежда в небесни места, където преживяваме. И мнозина не са вкусили от тази истина. Това е Божие Слово. Аз не го измислям. И затова ви викам отново и отново. Викай към Бога, спаси ме. Спаси ме. Прости ми всичките грехове и дай ми да чуя радост на хваление, че аз съм въведен в небесни места в Христа Исуса. Ако прочетем третата глава също на Ефесяните, само 16 и 17 стихове, ние четем. Бог да ви даде според богатството на славата си, да се утвърдите здраво чрез Неговия дух във вътрешния човек. Но той е вътрешния човек, е вече новия човек. Новия човек след прошката. Да се всели Христос във вашите сърца. Разбирате ли какво става на кръста? На кръста не става само една обикновена прошка. Някакъв такъв договор. Господи, прости ми. И Бог каза, да, предага, бързам да ти простя. Следващия момент, ако ние не искаме Исус да заживее в нас, ние не можем да изпълним Божията воля и не можем да сме готови за вечността. Чрез вяра Христос да се всели в нашите сърца. Какво да говорим за останалите действия на Божията благодат? Какво трябва да правя аз, за да влеза и да бъда приготвен за вечността? Мили братя и сестри, откъде да започнем тази подготовка? Има много места, от които може да започнем. Но аз само ще се спра на едно място. Кое е това? Най-близкият човек до Бога, който някога е живял. Кой беше той? Може ли някой да каже? Най-близкият човек, който някога е живял като обикновен човек, не Исус Христос, който познава Бога и може да ни каже откъде да започнем. Нека да чуем какво ни казва Моисей. Човекът, който можеше да се разговаря лице с лице с Бога. И той има толкова много неща да ни каже, но аз съм избрал само едно място. И това е 90-тият псалом. Там той ни казва едно от нещата, а именно, че дните на живота ни са 70 и ако има сила, 80. Тоест, никой да не мисли, че ще бъде вечен на земята. А трябва да мисли, къде ще прекарвам вечността. Къде ще прекарвам вечността. И затова Моисей ни дава един съвет. Кой е този съвет? Съветът се намира в 12-я стих на 90-я псалом. Научи ни. Той се обръща към Бога. Научи ни така да броим дните си, че да придобием мъдро сърце. Научи ни така да броим дните си. Да придобием мъдро сърце. Кой е мъдър? Този, който използва всяка една възможност
за нещо да прави добро за себе си и за останалите. Научи ни така да броим дните си. Тоест, не знае дали ще ми послушате съвета, това е ваша работа, обаче ако някой от вас мисли, че това, което говорим, е най-сериозното нещо на живота, нещо, което е пред нашите очи всеки ден. Почти няма някой от вас, който да не знае за някой близък или далечен, на когото лекарите са казали, има още един месец живот. Поставете се на мястото, ма не като болни, а на мястото, което днес Бог ви предлага. Човече, ти първо не знаеш дали ще издържиш до 300 дена. Но аз ти предлагам. Ти да решиш, че имаш само 30 дена. Какво ще правиш? Какво ще правиш за тези 30 дена, за да си готов за вечността? Ако някой от вас мисли, че има Бог, той трябва да го направи това нещо. Да си постави пред себе си, Господи, един месец ще живее с пълна 100% подготовка за небето. Това означава, няма да си легна без да съм сигурен, че моите грехове са простени. Няма друг начин, мили брати и сестри. Исус е реалността на вечността. Не това, което ние правим. Първо, Той по благодат ни спасява. По благодат. Всичко е от Него. И сега чака да приемем тази пълнота на благодата, а именно прощението на нашите грехове. Така че, когато ние говорим научи ни така да броим дните си, това означава, че ти трябва да направиш нещо, което денът за тебе да бъде най-величественият и последният, в който ти да се подготвиш. Никой не може да каже, че утрешният ден е негов. Никой. Затова ви моля, мили брати и сестри, моля ви, определете си време да приемете Исуса, за да може всеки един от нас да го нарича Спасителю мой. Благодаря ти, че имам вечен живот и че ти си този вечен живот. Не това, което аз правя. Ти си този вечен живот. Времето е всичко, мили брати и сестри. Научи ни така да броим дните си. Знае, че някои от вас са имали такива моменти, в които са броили стотинките си. Не им е било лесно, обаче е било необходимо, за да не си купят това, което не е абсолютно необходимо, а да си купят само хляба и киселото мляко. Ако ти искаш да си сигурен, че си влязъл в небето, искай от Бога да пестиш всяка минута за небето. Посланието към Колосяните в 3 глава ние четем думите: мислете за горното, а не за земното. Мисли си, че утре те няма. Къде отиваш? За къде си се запътил? Ако ти не направиш това, което казва Моисей, а именно, научи ме така да броя дните си,
Ама знаеш ли колко са, че да почнеш да ги броиш? Ти започваш от днеска. И тогава ти имаш определено време за среща с Бога чрез Неговото Слово и чрез твоят вик. Прости ми, прости ми, прости ми. Мили брати и сестри, Словото Божие ни казва апостол Петър: възлюблени, умолявам ви като пришелци и чужденци на света. Пришелци и чужденци. Нямаме нищо, което да вземем за небето. Няма нищо, какво да вземем. Ние сме пришелци. Слушах един случай, когато американски туристи минават през Европа и те много обичат старинните градове, специално немските, и обикалят навсякъде да гледат красивите катедрали и намерят една синагога и влизат да видят равина как живее и го виждат, че има само едно легло, една маса, един стол, една библиотека. И те го питат откровенно: рабе, къде са твоите фурничета? Къде са другите ти удобства, които ние всички имаме в дома си? Нали? Всичко, което трябва да имаме. Той казва: къде са вашите? Ми ние, вика, сме туристи, ние сме само с два куфара. Ами аз съм турист. Аз съм турист за небето. Трябва ми стол, маса и нещо да сложа на нея и да чета и да се покланям на Бога. Аз съм също турист. Странник и пришлец. Защо ми трябва това всичкото обзавеждане? Не съм против обзавеждането. Извинявайте. Въпросът е: броиш ли дните си, че днеска е последния? За да си придобием мъдро сърце, утре да се осигурим с благодатта на Бога, а именно Христос вътре в нас. Той е реалността на нашето спасение. Той е реалността на вечността. Затова той слага едно ударение на цялата ни вяра. Слага едно изречение. И кое е то? Аз във вас. И вие в мене. Това е тайната на спасението. Обаче Исус не може да влезе в нас, ако ние не сме стояли достатъчно дълго под кръста, за да сме убедени, че Той ни прощава всичко и че ни дава ново сърце. И влиза в нас, за да живее. Едно от последните откровения, които Бог ми даде за този момент, за който ние говорим, стоенето под кръста, бяха думите, които Исус ми каза: аз умрях вместо тебе. Истина ли е това? Истина е. Обаче, след това какво следва? След прошката, която виждаме, че Исус е умрял за всеки наш грях, Той предлага нещо, което: за да живее вместо тебе в тебе. Разбирате ли Исус защо е реалност на вечността? Защото ако Той не живее в мене и в тебе,
няма реална вечност в небето. Има реална вечност там, където червият не умира и огънят не угасва. Реалността на вечността е аз в тебе. Но за да дойде този момент, трябва вик пред Бога под кръста. Горко ми, горко ми, горко ми. Няма да те оставя, докато ти не ми простиш и последния грях. И аз не излеза с радостта на спасението, облечен в твоята правда и в твоята близост. И така, мили брати и сестри, апостол Павел пише на Тимотея в 6 глава, в първото послание. Подвизавай се в доброто войстване. Тоест, живей праведно и благочестиво, живей за слава Божия. Това е доброто войстване. Обаче казва нещо, което е много, много малко се разбира. Кое е то? Хвани се. Думата хващане е както някой се хваща за въже, което му поддават, когато той се дави. Хвани се за вечния живот. Мисля, че никой от вас не се е мъчил да се хвани за вечния живот, освен ако отива реално под кръста, за да каже на Исуса: искам този вечен живот да влезе в сърцето ми сега. Прости ми, прости ми, прости ми. Аз искам да се хвана здраво за вечния живот, който си ти и за който пише, за който си бил призван. Ако ти днеска си тук, то е защото Бог ти е призвал да живееш вечно с Него. Той не ти е казал, ходи там на църква да ти бъде малко по-спокойно, да видиш някои хора, да чуеш нещо добро. И това е, християнин си, нали, ходиш на църква. Не. Той ни е призвал за вечен живот заедно с себе си, а не отделно от Него. Затова ви моля, мили брати и сестри, моля ви, не заспивайте без да сте реално простени грешници. Без да сте разбрали, че нищо не може да ни спаси, освен прошката на Исуса, жертвата на Исуса на кръста, и Неговата благодат, която ще произлезе, ако ние стоим под кръста с вик: дай ми, дай ми, дай ми ново сърце и нов дух, влезни в Него, живей в Него и ме заведи в Твоята вечна слава. Нека да бъде слава на Неговото име. Мили Господарю, мили Исусе, Отче Святи, много те моля, думите на Твоето Слово да бъдат като двоостър меч, които да пронижат сърцата на Твоите деца и да кажат: ето ме, чадо мое, чакам те, чакам те, чакам те в тайната стаичка. Чакам те да дойдеш в тайната стаичка. Чакам те да дойдеш под кръста. Чакам те да дойдеш, за да ти умия сърцето и умът и да те направя нов човек. Чакам те. Колко години те чакам? И ти си доволен от себе си. Доволен от себе си. И не можеш да извикаш: окаян аз, човек, кой ще ми избави от тялото на тая смърт. Моля те, Господи, докосвай ги, докосвай ни, преобразявай ни, направи ни човеци, които да знаем, че вечността е на миг от нас. Вечността е на миг от нас. И ти ни предлагаш
Твоето присъствие и Твоят живот в сърцето ни. Моля Ти се, действай за слава Твоя. Амин.